Коя е най-честата причина да лъжем себе си? Влюбваме се в един образ, който не сме точно ние. Аз съм духовен, аз съм над нещата, нямам его. Аз виждам промяната в света и съм над нещата и всичко разбирам. Много често ние си изграждаме някакъв образ на себе си, който сякаш се отдалечава от реалността. Започваме да загърбваме и по-нисшите си проявления или да смятаме, че ги няма. Започваме да не виждаме и онези части от нас, които може би не са съвършени. Започваме да лъжеме себе си. И какво се случва тогава? В живота ни се проявяват предизвикателства, проявяват се задачи за решаване или дори може би желание да постигнем някаква цел. Само че ние лъжем себе си и тази алергия към огледалото води до това, че получаваме едни и същи резултати в живота си. Само когато сме цялостни, когато приемем и не толкова съвършените части на себе си, когато сме отворени да получим обратна връзка и да променим нещо, на което може би му е дошло време да се промени, ние можем да придвижим живота си напред. И големият въпрос е, имаме ли алергия към огледалото? Какво мислиш ти? Ще се радвам да чуя в коментар.